skonį, ką jabalkį, nasitkį tie poinicką, na, tėti tu telą turbicką. E babbo, ranosti! Ma che stavo da erano per babbo? Tamanna ore mei, avviso, danzo di verso, di via, non si trae da vi pomagno malco. E di babbo, io sapevo babbo da si guida in turca. Ne è tu che mi va babbo? Bu, dai no babbo. Ma vediamo, asti che stessi mi sirva. Asti che si è trusciato il tosso di me, i zacucoschi, ti do zeti. Hai! Vabbè, osti malco, tu che io mi stiram. Tirei. Ošti malko. Tirei. A vei vidi sa, stiga ti se rčkali, stiga ti se karalive. Ješki ko prae. Na prae verbata. Ja, hoću ošti malko. Ti ne to. Dobre. Hajde ošti malko. Hajde ti, pribereki. Da pribere mi se baba vi še ni sa skara. Hajde pribere mi se. Pa ti. Gravata strada ide. Sigurno še se otjeli. I ta šubava. Слушай, Георгий, на земле же и пустились полочи слама, что тут, где родная живут, но может нигде не надо. А вы, аз и служих, ама, ще и туре още малко. Туре, туре, село и служи там, а, да има. И, и бъдника съм нагласил. Ама туре го там, а с кръвнището да поисем. А, момчетата да къде са? Да, не, при животните, не са сколасали още. Да. Ей, много шетня има той булки, какво направила? Булка? Кажи, мали, ко прати? Едната булка, мали, ще е брашно за кравая, а другата булка гласи котлите пътя тука, май. И дети, мали, голям сън му удари. Ма да спи, да спи. И му парат ръчички, ти няма да е болно. Няма. Аз ще го позалюдя. Нека да спи, че има ти работа, булка. Нека. Нека ами, да спи. Булка Мара да взема да я викна да отиде за ода до гирана. Булка Мара! Булка! Да, мале! А да отидеш за удъчиша трябва, после ще месим кравайци. Отивам! Да полей ми на мъжете да се измият кът за кола в прасето. Бабо, я же вода с тринка за уда. Айди, иди, бале, иди, иди. Поленке, да, иди бабо, бабо моята соба да взелиш бардач това. Добре. Да ми напълниш на мен преснадица. Айди, бабо. Добре. Айди. И гледай, да се спънеш, да паднеш, да ми чупеш, то да обивам та просто. Няма, бабо, няма. Кое ще бъдат късарки, Георги? Да видя булката. Късапите бай Стефан, кумшията и Петю. Миналата година пак бяха те. Добри късапи са. Добре, добре, айди. Говорите там, шете и ти, защото много работа ми чака. Предстои зрителите да видят филм в две части, в който ще представим Бъдни вечер и Коледа в село Ценово, Русенско. Затова от вас очаквам да ни въведете в селото, накратко да разкажете от по-старата му история, традициите, които тук се спазват. Село Ценово възниква като център на чифлишка администрация с администратор Чифликчия Кара Али от Цареград, който бил Белюк Башия на бостанджиите пред двореца Гюлхане. Т.е. бил началник на паркови украса към двореца и знак на признателност султана му подарява чифлик в поречието на Янта. И тук избира за център Ценово, строи сграда, първа сграда, която е нарекал Чавуш хан. И се настанява администрацията в този хан. Последствие обаче за покрив, за сигурност и за препитание започват да се заселват около хана хора, семейства от близки и далечни селища. Тъй като по това време имало много размирици, различни грабежи и т.н., а в администрацията е имало охрана и хората се чувствали тук по-спокойни. И така селището вече постепенно, хана прочем, около хана се заселват много семейства и от Чауш хан става Чауш кьой. Вече става село на Чаушина. И този Чауш кьой, това е края на 18-ти, начало на 19-ти век. Това селище Чауш кьой след освобождението приема българското окончание Во и става Чауше Во. До 1934 година се именува Чаушево Свистовско околие. След тази година е преименувано на село Ценово, на името
на именития свищовски търговец Димитър Апостолов Ценов, който е известно е дарил 40 милиона златни лева за построяването на свищовското търговско училище, днешната Академията Свищов. Целият ви живот е преминал в Ценово, затова вас избрахме да ни разкажете спомени от детството за традициите в Ценово. Да започнем с това как е протичала подготовката за Бъдни вечер. Бъдни вечер, това е вечерта срещу Коледа или Рождество Христово. Един от най-светлите и най-тачените християнски празници. На Бъдни вечер през деня започва трескава подготовка за самата вечер, защото тогава се коли и прасето. Сутринта мъжете се организират, колят прасето с помощта на помощници, двама или трима касапи, така наречени, от махалата и мъжете, които са в семейството помагачи, и колят прасето. Жените са ангажирани да подготвят вечерят за Бъдни вечер. Най-често задължително се прави коледен кравай. Правят се три кравая, които се пекат в домашната пещ. Люля, люля, на върхлаките. Люля. Бог каже да замесвам и кравая, че време няма. Да, ето къде е Бога. Миниалата страна. Водичката, де ли? Ето я. Ти си сложила да те затопли, Бога, Бога. Чакай да я взема. А сега да ти поливам. По-малко водичка налива. По-малко водичка, да, наливам. Аз така. Бока, я ти малко. Ей, събирай брашното. Баво, на Герано нямаше много ора. И бързо до нея суходата. Ето, баба, ще омесим кравайче, баба. Кого кравайче, къде додат коледарите, да ги нагостим. Сладко, па те да ни попеят. Теди. Давай, баба, да. Виждаш какво хубаво кравайче ще стане? После ти като поразнеш голяма е, тъй като мама ще месиш. Булка, да го замесите много. Три кравая ще стане. Три мале, три ще ги замесим. Айде още малко да колеем. Аз да отида да донеса тавичи, да ги подмажа. Дядо. Кво стана? Рогошка, нещо се обагни. Две агънцата имам, бели като пътлачета. Какви са? Женски ли са? Мъжки ли са? Мъжко и женско. Да и постелиш на овцата, дето са огнал доска сенция. Обаче да взимиш и да измечиш умалката си, там е по-топло. Служи и слама, село и служи, зопи служи. Да няма не било да й даваш, вода ще й даваме утре. Сиди? Да, дядо, добре. Отивам даже още сега. И Руси, не забравяйте да ги подадете агънцата, защото не застучате, лошо е. Ще подадат, те са хубави, големи ще станат. Да, нищо, проверете там, подайте ги, да засучат животните. Добре, дядо. Дай малко чай. Тодоре! Да, мале. Да отидеш да вземеш малко дърва. И Суви, гледай да ги набереш, трябва парата. Ще отида, мале, ще отида. Поди малко пища. И Суви да се, Тодоре, унимавай. Булка! Благодаря! Ари, какво стана с бобава? Нося го. Айде, заведи очито. Готов ли? Слагам го в огнището. Стъкни главничките там край за нея. И той баба полекичка. Трябва да ори. А бре, Тодоре, какви са тези с мокрите дърва? Пишници ли палил? С суи дърва трябва да го пали. Е, какво сте разликова? Шадун са и сухи. А ми си слънчогледови сопи. А там по твоята има слънчогледови сопи, слънчогледови сопи, бърчи и нос нопчи. Колкова, бължава. А тъй, булката, едната тъва е направил ми. Сега още две трябва да наредим булка. Едната ще бъде за коледарите, като да ни попеят. Ние да ги почерпим. За здрави на семейството, па другата ще занесем сутринта. Не дей, баби, че трябва да ни печем, като додат коледарите. Па другата ще я занесем на църквата, пак да се раздадем за здрави на семейството. Айде сега и тъста да оправим. Тези хлябове имат специална украса. Това е една кръгла питка най-напред, след това един друг косичник, така изтеглено доста дебеличко тесто, което се слага около тази питка, без да се затваря.
И в средата пък на питката се слага едно кръгло парченце тесто. Не се затваря кръга, защото така съм поне чувала. Кръга трябва да бъде отворен, за да върви всичко напред. Нали, да не спира благополучието, развитието, раждаемостта, ако щете, в семейството. Може ли в самия хляб да открием някакъв символ? Ами, то без хляб няма живот. То хляба е на почет и уважение. Без всичко друго може, но без хляб. Без хляб не може. Хлябът, за да се стигне до хляба, който ние слагаме на трапезата и използваме всеки Божи ден, колко много труд се полага, като се започне от обработката на нивата, като се започне с сеитбата, като се започне с жътвата, като се започне с вършитбата, па после с млевото, па сетне с месенето, печенето. Тогава да стигнем до хляба, който ще консумираме. Хляба е над всичко. Затова в нашата народна мъдрост има и такава дума. От хляба по-голям няма. Айде, малка теди, да отидем с тебе, да вземем кърпата, да загъним кръвайте, че да отасат оба и да станат. Айде, булка, прибирай ти изгаланката. Я да им изпей ми на песен, бе, баби. Я изпей на песен на кръвайте. Айде, булка, загъваш, останат убави кръваи. Айде, булка, загъни ги, да оттасят. Булка, мале, я я зми малко ни тук да сможем да се оправим. Виж, баба, какво има? Ние после ще дорим да ги видим краваите, какви ще станат. Дай, булка, да занесе. Баба, булка, мале, кажи, ма. Червените чушки да ги накисна ли малко с топла вода? Залей ги, баба, с хладка удица. Да омекнат и по-лесно да ги напълнят. Айде, бабенце, да ги изместим близо. Стопанке, има ли топла вода? Е, имаш ли той, брека да. Я някой да ми полей да се измия да се. Булка! Булка, Данке! Ай, лад ти да полей! А полей на всека да си. Какво направи, Хатя? Хатя, заклахме прасето. Месото прибравме, сланината и едван са събрал чебура. Е, мен, пет тенекета масло ще стушим. Хубаво да има за килета, зимата да хапнем. Да. И ги там отрежи от плешката, пък може и от рибица да отрежиш и я напълни две бъклици със сиро. Едната тук за суфата, едната за коледарите. Да, добре. Може да ги посрещне по-добре. Добре, тате, добре. И щях да забравя да пълни, но широкия от ланската, тя е по-хубава. Нали? Да, добре, тате, отивам. Отивай, отивай. Мале, надигат. Айде, с айде. Айде, булки, булки, дано, булка, маро, айде да варим да мятаме. Идем. И не ги тръскай, не ги тръскай. Ти те като отасали, трябва полекичка да се носа. Добре, бабо, унимавайте. Мармурица. Мармурица. Кои шетат най-много на бъдни вечер? Най-много шетат младите булки, снахите и най- голям така съветник за шетнята и да речем, как да кажа, наблюдател, надзорник, това е най-старата баба. Тя всъщност, кой знае какво не може да прави поради възрастта, но да речем, помага с това да забавлява децата, а пък във всяко семейство почти никога не остава без малки деца. Колко деца са били най-често по къщите? Да, аз понеже така имам хоби към тези неща и имам, как да ви кажа, надали има къща в селото, в която аз да не съм издирала и отброила по колко деца имало, да ви кажа. Много рядко миналото имало семейства с 3 деца. Най-малко 4, 5, 6, 7 до 12. Имаме няколко семейства с 12. А има едно семейство, което 23 деца имат родени. Бедни хора, сиромаси хора, но решили това да е богатството, децата. Така че нашето село е било пълно със семейства, многодетни. Многодетни. Ги кажи на майка си да ти даде и на кошница. И се качи баба на таванчето да смъкнеш орей. Ама по-множко да бъде. А викай бати си да ти държи собата да паднеш. Айди! Айди! Полинке! Да, бабо! Иди, бабо, да искаш на Полинка си да ти даде ситото. Добре. Чом? Иди! Те един кайла, баба. Да.
Ела, как ти ти избяга? Ела, ма, виж, баба, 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 какво ще ме... Колко има, колко има, бони. Бони, да, бони, бони. Ето, баба. Тей, добре. Ето, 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 ето. Дона, али? Момчетата, ой. Ето ви, ето ги. Мате, я сядай ти децата, колко ме. Хайди, тей. Хайди. Хайди, ма, наче, ти си ми. Сега да ви видя, като идете на училище, моите ви да четите и се смятате. От кошничката ще вземате по 5 ореа. 5 ореа гледате да сбъркате нещо. И ще ги слагате в ситото и ще ги наричате. 5 ореа за дядо. Другия като вземе. 5 ореа за баба. И внимавайте, ей, да не сървете някой. За всички не трябва да сложите по 5 ореа. Ами за малката, Ани? Ой, че и за нея ще сложите. Ами за малката, Теги? И за нея ще сложите, как? Е, нали не могат да ядат? Е, нищо, че не могат да ядат. Те за късмет са слагат, баба. Добре, баба. Те с ореи, тя ще разделим кой ще бъде здрав през годината и кой ще боледува. Хайде, гледайте да ги пилите. За баба. Тай. За дядо. За другия дядо, за мама. А тъй. За Чичо. Ей. За Стринка. За Лика. Тя. За тебе. За тебе. А тъй. Кажи му името ти. За Стелка. За Пула. За Ваня. За Пула. За Ваня. За Ради. За Ради. За кого стана си? За Ани и за Цей. Тей. За Анито. Тей. И за Тей. Тей. Те са артиста, а тъй? Бабам, дядето са нам, какво ще ги баяме? Ами нищо, вари ги занци на утринка ти или майка ти ги закачат там на гост да имаме. Тей. Я, бабо. Дай да ги приберете. Сега тия сори, баба, ще ги сложим под синията вечер. И там ще нощуват. По утре я събадам, като стана, аз ще ги прибера. Добре, бабо. И ще ги скрия в моята соба, защото мога ги измъкнете. Ще ги извада чак на Сурвач, на Василио ден. Тогас баба ще раздаде на всички 5 ореа. Ти ще си ги счупи и ако са убави етките на всеки ореа, ще бъде здрав пред цялата година. Ако се случи на някого някой черен орес или червил, ще преболедува нещо през годината. Я кашлица, я сългън, ама ще му мине. Ако са всички дичарвиви? Такъм баба да се случва. Не е обълбаво, как те? Що на масата слагаме 7, 9 или 12 после манджи? Сторен тута и от тая баба. Е, отпам ти века, аз от моята баба още знам тъй. 7 манджи после се слагат, защото неделята има 7 дена. 9 слагат понякога, защото бебенцата се раждат след 9 месеца. Защо бебенцата се раждат след 9 месеца, баба? Е, като станеш голяма, ще го научиш. Или 12 манджи, защото годината има 12 месеца. Ама почти винаги от всяка къща гледаме по 7 манджи. Кога се сяда да се вечеря на бъдни вечер? По кое е време? Започва се подготовката, нали, мъжете колят през ятенцата, жените почват, понеже боба по-бавно се вари. Боба ушава, сърмит и така, това изисква време, но до зрач всичко трябва да е готово. Рано като се вечеря на бъдни вечер, рано да озрее чистата. Първото и задължително нещо, това е обязателно цялото семейство да бъде събрано на масата. От малки до най-големи всички на масата. Бабата възлага задача на нейната и снаха да запали кандилото. То трябва да гори цялата нощ. Извършвало се прекадяване, което се правило върху лемежа. Лемежа или палешника. Нали? С него урат земята. Това е един инструмент, който се е много така, е бил на почет и уважение. Отново свързваме с земеделието и плодородието. Разбира се. Да. С палешника
земята се обработва и по-нататък в обработената земя се произвежда всичко. Всичко, което трябва да бъде турено на софрата. Бабата възлага задача на сина си да бъдника да бъде подготвен. Това е един грамаден така чукан, нали, дърво, което ще трябва да гори цялата нощ в огнището, цялата нощ кандилото да свети, огъня в огнището да гори, за да бъде винаги светло в този дом, за да има само радост и да няма тъмнина. Мале, извадил ми кравайки. Анчубо, завил ти ли ги да се? Завил ми ги да се обиколат нивата. А, тъй. Много бе станали, мале. А, тъй. Не, малката Дора и Тукя. Ова е вулки, ова е кравай. Това е била. Те. Сега, мале, да дадем. Вече заземаме да слагаме. То вече мръква. Трябва по-рано да се слага синията. Че рано да озаре джетата. Така си обичай. Хайде, викай булки. Да викам булка ти да дойдем. Тук ли да оставим и кравайки? Да ги загърим и там. Амче, там. Булки. Да, мале. Айде да носим кравайки. Те, булка веске. Кажи, мале. Айде, слагай синията после. Айде, слагам синията. Мале, вижте, бабо, как хубаво са столпеки. Мърти, сякаш на конци пече не мърбавай. Хубава работа. Тей. Много убави, много убави. Много убави. Чудва и гостята. Ай, тук ще слагаме синията. И първо първо на синията сложете кравай. Тей. Я са си на метличка да измитем там. Я вземи измити тук, където се направили буклоти. Полека да напрашите кравай. Летичко ми, летичи. Ето и дравцата едва. Айде, да се сложи там на огъня, да може да го поддържаме, че цяла нощ трябва да гори. Да го разпалим за бъдника? Да, да, да. Разпали го. А, тъй булки. Айде, поле, стига си дигала по шилката. Бога, сме сложили ушава, сърмити и чушките, кравая. Я остана житото. Ето вълно. Поле, пар го стай там вътре. Добре. Стига, стига. О, бъдника като такова, то ще държи. Его и семената да има плодородие през годината. Мале, друго да не забравим. Я да ти броя 2, 4, 5, 6. Ти да погледна рогошка. Ебо да баба, не ебо, не ябва ли ти баба. Поставиха баба. Да, яганцата. Да отиш да донтеш и лайците. Така да взема, да сложа свещите. Ната и варената тиква. Стана си. Налява. Налява. На боба. На боба. Мале да го отора, боба. А да трябва да запала свеща и тъй да го... Тъй да за лепия там. Бабо? Не, бабо. Може да подреда улицата си на баба. Слагай, слагай, слагай. Бабо! Слушай, бабо, слушай. Че в годината да ти донесе много здрави. И берекет да имам къщата ни. Я попей, бабо, я попей малко. Бука! Айде вземай за пари кандилото. Та няма да ти подръкам. Налей повечко масълце да го изпадилото при цялата му. Какво става, Гошо? Сколасах ти ли? Сколасах ми, тате, сколасах ми. От най-накрая. Ушето ми дядо. Айде, ушето, седай. Седай, тате. Айде, сега. Кука, тури се горе до синия толкова. Отдолу ги ще. Булки, ама и ви не сте стояли като гледа. А, шетава, шетава булките. Цял ден крак не са подбивали. Тати, айде. Вземай си мястото. Мале, айде ти. Булка, айде да запалиш ушенки. Тати, е видя ли довара? Май на пролет ще го правим. Ами, трябва да го направим, я си не. Аз видях на Пета, бирника, много го ми ареса. Кът него е да го направи. Да. Мале, ай, да после ще го държа. Дай да държа. Много послушал. Дяло, послах на рога. Добре, добре. А подаде ляганцата? Подава, да, суча, суча, дърпа, дърпа. Айде, иди, чули, иди, стани и те, баба. Всички да стане. Господ здрави да дава на всички ни. Да сме живи, да сме здрави. По нашата къща замо да се оби да става. Дета да се раждат. Всички ни.
да си помагаме. Хайде, дядо, покъди и ти. Хайде, дай и на Георги. Мама! Берекет за нивите. Мама! Дай Боже. Берекет за животните. Дай Боже. Дай Боже. Берекет за цялото ни семейство. Дай Боже. Де е бъдник? Де е бъдник? Тук е малето. Дай тук. Дай да го прикади на него. Да бъди всичко добро. Цяла нощ да гори за сетио нашата къща. Петло да бъди, радост да има. Туди аз съм жива, пък ти си от мене. И да поеми ти всичко да прави. Турай го сега, Георги, на огъня. Пораздувай огъня ти, да се подстане. Тати, а да прочетеш молитва на кравая. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. На същия ни хляб дай ни и днес и ни прости дълговете, както ние прощаваме на длъжниците си. Ти ни въведи в изкушение и ни избери от лукавие. За това, защото Твоето е царството и силата и волята. От веки веков. Амин. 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 Предварително пък се запалват свещички. Обикновено се слагат свещи на хляба, на кравая, на боба, най-често използваното ястие, и на паницата с семена, плодове, които са, символизират плодородие, желаното плодородие през идната година. Дядото пък има задача да прочете молитва. Най-често Отче наш, това е най-силната молитва, и която се изпълнява от дядото. Всички се кръстят, застават чинно да речем, не се говори, изобщо изразявате на почет и уважение към самия ритуал и трапезата, около която са. На бъдни вечер през нощта Божията майка е в родилни мъки. Тя ражда своето дете, така се е вярвала, нали? И измъчена, изтощена, за нея трябва да има подадена храна. Първото парче, което и се подава, това е от кравая. Първо на нея, тя е най-важният човек. Тя е закрилницата на семейството. На нея се надяват всички. На нейната помощ, на нейната закрила и така нататък. И затова най-напред на нея. После дядото, да речем, по старшинство пак, раздава парченца със съответни пожелания към всяко едно от децата, внуците, правнуците и така нататък. Буке, ай приберете тия сутенци. Ако, ай дядо сега, зачупай. Булка, служи там на святата икона Богородица за берекет за годината. Богородицата да помага, да ни закриля. Айди, бабо, и на тебе. Да сме живи и здрави, дядо, и ти, и аз, и децата, всички. Айде, Георгий, да си жив и здрав. Благодарим, тате. И да такова, да ни помага, защото ние с майка ти вече устаряхме. Не можем. Не говори тази дядо. Има ляпоти дошти, дядо. Айде, на тебе, снахо. Благодаря, тате. Къщата да въртиш. Къщата да въртиш и децата да, да слушат, нали, да ги гледаш и да нас да помага, защото ни вече с бабата устаряхме и не можем. Сполай, тате, сполай. Айди на вас, момчета. Айди, да сте живи и здрави и да помагате на тати. Дай, на вълките. Дай. Благодаря, дядо. Да сте жива и здрава. Благодаря. И на тебе, Булка. И ви да сте живи и здрави. Благодаря. Да ни помагате. Бъдете живи и здрави и слушайте се, уважавайте се. Защото от той по-бол няма. Да. Ние сме много голяма. Айди на вас, дечица. И ви да се учите и да слушате, и да слушате, да помагате на мама, на тати. Заповядай. Айде на тебе. Ена мама ни да сте живи и здрави. А на тединката. Айде на ти, айде. Айде. Айде, баба. Айде. Айде, папа. Айде, папа.
ден. Ето их Господ здраве да даде на всички ни. Хайде да сядаме. Боки, сипим на дичата по малко от манчета. Ние ще сипим сядаме. Добре. Ела тука, деди. Ела тука. Стой при баба. Хайде, апнете най-напред и да кашете от кравае. Деди, да, имате хлеб. Вземай, деди, а майките ще разсипат от манчети.